Ами, това е деликатен въпрос. Защото за хората, които преди Survivor са обичали театъра и изходи на театър, говоря за масовия зрител. Да, за масовия зрител е така. Но има и една друга част от зрителите, които ме познават повече като актьор. Но това не е естествено. Аз затова малко не харесвам телевизията. Защото телевизията налага много бързо така... Стереотипи. Да, и много бързо налага някой човек за известно лице. А пък аз смятам, че известните хора и популярните хора в България би трябвало да са тези, които наистина са направили нещо значимо и хората да ги знаят с това, а не да водят някакво предаване, да се раздават пари и оттам вече аз съм известен. Така лесна популярност се добива чрез телевизията, пък аз съм малко повече за другата популярност, която се извоюва с години, остава във времето и така. Заради това малко не харесвам. Доста въпроси за това, защо си с тази фамилия Карамазов. Ти си Александров по... Да, Александров съм. Че какво му е на Александров? Тогава си мислех, че Александров не е запомнящо се, че... Какво е са това Александров? Ама Карамазов също е много противно. Днес си доста шеги, предполагам. Да, 2 години ми се подиграха моите приятели и то много сериозно. А как направи този избор? Не съм го направил. То стана някакси толкова случайно. Лилия Баджиева го направи. Написаме на първото ми професионално представление. Да. Тя ме написа Карамазов и оттам всички помислиха, че се казвам Карамазов. А мен това ме беше много срам, защото сега как Карамазов? Това е страшна кретения. То в Русия няма хора, които се казват Карамазов, аз ще се казвам Карамазов. И всъщност така, като ме нареха Карамазов, така понесах една двугодишна подигравка. Да, 3 пъти вече споменаваш Русия. Много голям фен съм. Защо? Да. Защото руснаците имат големи традиции в професията, която аз практикувам. Виждал съм как отиват на театър, как се борят за билети, как за всяка една постановка има билети на черно. Как си го обясняваш? Народ, който е известен и с други свои влечения, да речеме към това да изпие 200 грама водка и да тръгне в атака, пък ходят и на театър, четат книги? Да, аз много не си падал по алкохол и тази част, да, виждал съм го така наяве това нещо, но мисля, че това се възпитава още от малки. Руснаците възпитават това в децата си, да харесват културата си, да се интересуват от нея. А ние в какво ги възпитаваме според теб? В нищо. Не знам. Да, всеки нещо си ги възпитава така със своите идеали, но мисля, че в нищо означава в нихилизъм всъщност. Слава Богу, че между другото, това е наистина така. Все повече млади хора идват в театър. Сега аз не съм правил анализи защо се случва това нещо, но страшно много млади хора... има известно възраждане. Да, идват и гледат театър, което е страхотно. Може би вече от компютрите са им писнали, чатовете, форумите, не знам. Но идват, което е... Според тебе какво откриват в театъра? Едно младо момче. Според мен е нещо, което не са и подозирали. Според мен е нещо, някаква територия толкова нова за тях, че... Между Google и Skype имало и театър. Да, имало и театър. Изведнъж, може би като отидат там, наистина се впечатляват от това нещо. Гледат някакви актьори на живо, се пънат там нещо, крещат, движат се костюми. Според мен това за тях абсолютно непонятно. Те такова нещо в интернет няма къде да видят. Затова трябва да ходят на театър. Затова трябва да ходят на театър, да. Уважаеми зрители, разговорът с Владимир Карамазов ще продължи след рекламите по BTV. Уважаеми зрители, пожелахте да говоря с Росен Петров. И така, Росене... Владо Карамазов. Росен Петров. Това беше хрумка на режисьора. Страхотна хрумка. Страхотна. Режисьора на Survivor, Ники Костов. Подарък за тебе. Подаряваме на гостите колажи. Виж сега. Да си представим, че се снима Карибски пирати 5. Защото 4 вече е в проект, нали, избора на младостта, но за 5 и ти да си капитан Джак Карамазов. Много добре. Заповядай. Благодаря. Представяш ли си колко хубаво ще звучи и вкусно такъв актьор, Джак Карамазов за Холивуд. Да, ама какво ми е на ръката тук? Какво? Нямам ръка ли? Не имаш ръка, просто ти бягаш от тях. Може и да си с дървена, както го реши режисьора. Ще си го закача някъде в нас. Много е хубаво. Има такъв въпрос, между другото. Има ли роля, за която мечтаеш? Джак Карамазов. Не, мислил ли си да се пробваш като актьор в Холивуд? Боряна Илиева от Свищов. Марио Стоилов пък пита за роля, за която мечтаеш. Не, за Холивуд не.
Не. Мисля, че това е нещо много далечно. А за киното? За киното? За киното не. Искам да снимам и да играя в Москва. Наистина. Москва? Да. И да снимам в Русия. Жалко, че не си се родил в 62-а година, да речем. Не, това не са комунистически такива някакви останки. Просто там наистина има много почва за тази професия. Ти се разкри като някакъв неподозиран русофил. Русофил съм наистина. Хората имат там съвсем... Въобще аз като ходих първите пъти в Москва и в Петербург, се връщах и тук по половин година само за това мислех. А защо у нас това извикват такива спорове, русофилството? Ако аз влизам в интернет често, да. Една тема за Русия или Съединените щати и отдолу почват. Гадни русофили, слуги на Русия. Така ли? А вие любимци на Буш, на Барак Обама. И има около 300 мнения. Защо предизвиква хора такъв с комплекси, най-вероятно. Не знам. Не знам, изобщо не съм и мислил за това нещо, но мисля, че са някакви хора с комплекси. Какво? Това са някакви такива отдавна неща, които аз дори не съм изживял в това време. Ето, веднага виж, като говориме, Санчо пита, би ли живял в Русия? Виж, веднага се тръгва по тази линия. Да, разбира се, бих живял с най-голямо удоволствие в Русия. В Русия? Да, в Москва. Това е някакъв град, който е уникален, огромен град с адски много неща, които можеш да правиш там. Няма ли да ти липсва Бойко Борисов? Или викаш, там си имат Путин? Нищо, да. Ще го прежалиме някакси Бойко Борисов. Това не трябваше да го казваш. Що? На живо сме, не може да го поправим. Как такова нещо? Я пили водичка. Да, между другото, Бойко Борисов аз го възприемам повече като мой конкурент в медийните изяви. Сега, дано той наистина направи неща, които трябва да се направи. Между другото, той има харизмата на такова актьорско присъствие, според мен. Да, то на всички такива класации, интернет, от списания, класации за най-желан мъж, или е той на първо място, или аз, или Бербатов там. Да. Тримата сме си някаква конкуренция. Да. Дори мисля, че... Сега не съм ги броил, но мисля, че Бойко Борисов има повече корици от мен на списания, което... Със сигурност, чакай. Да, със сигурност. Ние говориме за някакви актьори, звезди, не говориме за най-големия, нали? Да, но наистина... Религиозни въпроси не обсъждаме тук. Дано може така да направи нещата, които трябва да се направят с тази държава. Всички ще бъдем много щастливи. Интересуваш ли се от политика? Не. Не? Гласуваш ли? Не. Не? Да. Ако живееш в Русия, би ли гласувал? Не знам, ако ме провокират по някакъв начин. Аз не се интересувам от политика. Там така провокират, че няма как да не гласуваш. Така е? Да, идват и казваш, гласуй. Да. Ще гласувам. Аз там, ако живееш, то да не гласувам. Въпрос, че тук не виждам... Така не са ми привлекли вниманието някакви хора, които наистина да са ми симпатични да гласувам, може би. Пък и аз съм достатъчно заета в моята си работа. Съсредоточен съм там и не обръщам много внимание в сферите, в които не разбирам нищо. Политиката нищо не разбирам. Да те питам за културата. Стефан Данилов или Вежди Рашидов? Кой ти е по-симпатичен като министър на културата? Стефан Данилов аз го възприемам не толкова като министър на културата, а човек, който аз адски много харесвам. Дори той ми е така един от кумирите като актьор, мастера, гледал съм всичките му негови филми. Той е носил Народния театър на гърба си в продължение на много години. Аз знам много от неговата история. Доста як трябва да носи така сграда голяма. Да, наистина е носил с ролите си. Не е сградата. Смяташ, че това е възможно един човек да носи цял театър? Да, абсолютно. Правено и в момента се прави. Сега кой го носи? В момента играем много младите актьори в театъра. Може би затова има и повече публика. По 7-8 представления всеки един от нас. Не знам. Публика има възвръщаемост в театъра, много голяма. Публиката се върна в театрите, което е страхотно. Сега, защо се е върнала, не мога да кажа. Вероятно има и много хубави представления, и режисьори, и актьори. Хората започнаха да се интересуват. Ма за театъра говориш с повече емоции, отколкото за Survivor. Аз Survivor прекарам 2 месеца на острова, докато в театър съм по 9 месеца в годината. Всеки ден играя, затова съм учил. Какво става с представлението на господин Азарян? Представлението на господин Азарян, Вишнева градина, се получи нещо наистина като феномен в театъра, защото Чехов по принцип не е от тези автори, които като се направи негова пиеса, да стане някакъв зрив от публиката, от посещаемост. Но с това представление това стана. Направиха се в декември месец 2 извънредни представления, те се напълниха до дупка.
Има жесток наплив и ние много се радваме. Професора също. Как гледаш на хората, които отиват в театъра, но всъщност не знаят защо точно са попаднали там? Давам ти следния пример. Аз съм ходил на твое представление, Казанова, и влизайки в театъра, влиза една група така, и ни казват, тук има голи. Много голи. И наистина част от актрисите Голи. бяха голи. Да. Но едва ли това е смисъла на представлението? Да ги видим, че са голи. Аз се надявам, че такива хора, които влизат по такъв начин заради някакъв скандал или нещо, което тя ги провокира, да видят освен това, което скандала, голите жени, да видят и нещо друго. И наистина се скандала запалят. В някакъв смисъл е полезен. Полезен, да привлече точно ето такива хора, които по никакъв начин не биха влезли, може би, в театър. Надявам се, че тези хора и нещо останало в тях и са се запалили поне малко за театър. Доста въпроси за това. Имаш ли сценична треска? След 9 години театър не. Вече сценичната треска... Нямаш ли сценична треска? Не, нямам. Ускорение на пулса? Не. Не? Вече всичко се е превърнало в експеримент по някакъв начин. Много повече А това не е ли опасно да спреш да се вълнуваш? Хора казват, че опасно, за мен не. А пък аз другото не го разбирам. Аз, например, преди да почне предаването тук, като е наживо и пулса ми сигурно отива на 180. Да, сега и аз се вълнувах за това предаване. Притеснявах се, викам, Господи, там на една маса, двама лице в лице. Притеснявам се аз от такива неща. Но по принцип от представления не. Може би първите едно-две представления, когато са нови на премиера, да. Но след това всичко става... Има едно такова много приятно усещане, че сега да видим какво ще направим. Това дали мога да го променя, дали мога да повторя другото. Не трябва да повтарям, трябва да измисля нещо друго. Въобще има един такъв много плътен процес. Кога един актьор може да каже, че е успял? Кое е символ на успеха? Аплодисментите или... Мисля, че един актьор може да се счита за успял, ако оставил след себе си неща, които са останали през поколенията. Ето, Стефан Данаилов е такъв човек. Според мен той е успял. А неговата драма? Ето, той завинаги си остане майор Деянов. Това пак е... Защо? За мен пък изобщо няма да остане майор Деянов. Аз съм гледал толкова... Аз за себе си. Така ли? Да. Между другото, Вячеслав Тихонов почина в селото. Бог да го прости. Той пък остана за руснаците като Щирлиц. Аз говоря за тая... насочените към тая дилема. Телевизията, която побеждава уж по-елитното изкуство театъра. Хората няма да знаят, че Тихонов е изиграл стотици роли в руския театър, ще си го помнят като Щирлиц от 17 мига от пролета. Тези, разбира се, които са на възраст около 40 като мен. Трябва да се Стефан внимава Данаилов с това нещо. ще е майор Деянов. Ти си водещия на Survivor. Не мисля. Аз не мисля, че това така се случва. Стефан Данаилов е направил огромни роли в театъра и майор Деянов е просто неговия старт в кариерата. Той Би ли се снимал сапунен сериал? Зависи от екипа. Ако е руски, ясно се снимаш. Ако е турски, би ли изиграл един Мехмет? турчулята са много напред в това нещо. Турчулята са много напред. Наистина са много напред. Харесна истината, много са напред. Те нямат професионално училище за актьори, като нашия Витис, но в същото време имат жестоки актьори. Как става, не знам. Явор Гърдев... нямат Витис. Извинявам се за почтено самотомление. Има такава теза. Казват, че Витис много щампова хората. Аз не знам, по принцип е елитно училище. Това е много дълга тема. Заминаха си хората, които наистина са страхотни преподаватели. Ето, аз искам наистина да кажа и за моята професорка, която наистина направила страшно много за мен. Аз бях в последния клас, Надежда Сейкова. Това е човек, който е направил наистина много за мен. Просто тези хора, като нея, като Крикора Зарян, просто и заминаха от академията и вече няма такива... Кой ще ги смени? За съжаление, няма един кой ден да ги смени. Владо Карамазов би ли ги сменил? Не би ги сменил, защото това е талант, който просто се дава. Той не може да се научи, за да си преподавател и да можеш наистина да преподаваш на млади хора и да ги учиш. Тези хора бяха много добри в това отношение. Между другото, искам да кажа, моята професорка от много дълги години, преди една седмица написа книга за мемуарите и казва се "Сцената на спомените". Жестоки неща има вътре за страшно много български актьори. И чета я тази книга и наистина виждам колко хора са минали през нея. Талантливи, големи. Ти не намираш качества в себе си. Не, тя и за мен дали ще намериш качество да завършиш нашето изречение. Аз казвам, нека говорят,
А гостите, които се пожелахте да говорят, трябва да продължат тази фраза. Да продължа фразата, нека говорят. Нека да говорят хората за мен каквото си поискат, но преди всичко да гледат делата на един човек, а не какво пишат по вестниците. Благодаря ти. Благодаря ти за този разговор. Уважаеми зрители, това беше всичко за днес. Представихме ви водещия на Survivor, Владимир Карамазов. Гледайте ни следващата неделя, точно в 17 часа. Така стоят нещата. Сега останете с новините по BTV. До скоро.